19 април. Групата на Иван Вълчев е на лагер 2, когато ги застига новината за изкачването на Христо Проданов. Вечерта Иван заедно с Методи Савов, Димитър Бардарев и Дойчин Василев търсят връзка с базов лагер. В голямата палатка по време на вечеря пред всички отеква гнева към Аврамов. Аврам, чуваш ли ме? Добре. На мен лично никак не ми харесва нещата как се развиват. Не с транспорта на материали, на съоръжения, храна и така нататък. Виждам как се някои от дни ще се настроим един срещу друг хората. Ти не можеш да ни караш тук да ходим с 4-5 бутилки на върха. Идете и качете върха. Това не става така. Или трябва тотално да си сложим главите в торбата и без кислород тогава да ходим всички, или да го направим както трябва. В България се реши да се правят атаки, когато се изградат четвърти лагер и пети. Какво не тръгва Христо в атака, когато още втори си до Тая? Само ние правим такива експедиции. Добре, друго? Дойчин взима станцията и му вика: Авраме, ти ръководиш тая експедиция като Сулейман Паша. Сочиш върха с пръст. Ти ще трябва да отговориш долу на хората, тая експедиция национална ли е или е на Христо Проданов? Четиримата заявяват, че ще тръгнат към Еверест на всяка цена и няма да оставят грешките от Лотце да се повторят. След размяна на тежки думи, Аврамов прекратява връзката с ултиматум. До сутринта трябва да решат какво ще правят. Моля те, не заспивай!